Здравейте, приятели и честита баба Марта! В днешното видео реших да споделя с вас няколко сувенира, които са от различни държави в Европа, които ще ви разкажа историите покрай сувенирите, т.е. какви са историите на сувенирите, историите на градовете, от които са сувенирите и държавите и така нататък. И ще бъде нещо като, ще рекламирам тези места. Не точно, но реших да направя нещо по-различно и също ще видите горе-долу какво представлява. Нека започнем с видеото и се надявам да ви хареса. Ще започна с венецианските маски, които се изглежда горе-долу по този начин. Всъщност има много различни модели. И са керамична изработка и са много красиви, с много различни детайли. Те са се носили по време на карнавал, организиран през веднъж годината всъщност е бил организиран този карнавал и са били под най-различни форми, най-различни шарки и са описвали всъщност твоят характер, настроение и дори е имало хора, които са носили маски като леопардови глави, мисля като леопардови лица и дрехите им са били леопардови. Има най-различни много красиви маски и те са всъщност символ на Венеция. И са с много различни детайли, изработвали са се с най-различни материали и да, това е за венецианските маски. И също така, като говорим за Венеция, искам да кажа и един интересен факт за Венеция, който прочитах всъщност това списание на National Geographic, този брой. Венеция си отива, което означава, че което се получава вследствие на многото приливи от каналите в Венеция и също така и тъй като градът всъщност потъва заради приливите, които обгръщат цялата земя, както може да видите на тази снимка, това всъщност е, ето така може да видите, това всъщност е, днеска не мога да говоря, добре. Това е площад, който се казва Сан Марко и изглежда така, целият е потънал във вода от прилива, от канала и всъщност хората вървят в тази вода, но с гумени ботуши и това далеч не ги притеснява. Продължавам с Страсбург, който се намира във Франция и близо до границата между Франция и Германия и това всъщност е главният площад, изглежда така. Ето, може да видите. И в Страсбург се намира родния дом на Моцарт и това всъщност е неговата къща. Ето тази тук е къщата на Моцарт. Страсбург е всъщност исторически град с много старинна архитектура и както може да видите, къщите и сградите като цяло са били изработвани с дървени плоскости. И доколкото мога да преценя аз, по снимките и по информацията, която прочетох в интернет за Страсбург, той е доста хармоничен и спокоен и гостоприемен град. Също така и там се намира известният астрономически часовник, който показва всъщност реалната позиция на Слънцето, на Луната и на слънчевите затъмнения. И доста интересен град, който аз с желание бих посетила. Следващият град е град Ош, който се намира в местността Гасконя, във Франция. Ош беше, нали? Да. Да. Град Ош, който се намира в тази местност и всъщност този град е родният град на Д'Артаньян, който е един от... Всъщност е от историята Д'Артаньян и тримата мускетари. И доста интересен град. Там... Той е много... Ето, сега ще ви покажа магнит. Много красив също. Всички тези градове, за които говоря, са много, старинни и това е статуята на Д'Артаньян в града. Ето тук. И имаме също така подарък и тази лъжичка от града, която е много красива, сребърна. Ето сега ще видите. С много интересен дизайн. Ще ви покажа как изглежда отзад като дърво, което много красиво, клоните на дървото и стъблото и е просто много красива. Оттам имаме също и този сувенир, който е монета, която всъщност не се използва, за да се заплаща с нея.
Тя е сувенир на Франция и да, нещо такова, смисъл, сувенир. И изобразява катедралата, Марсилската катедрала в Марсилия. И като много, има много интересен дизайн, смисъл, архитектурата е много интересна и с много детайли. Ще видите снимка на катедралата след този клип. И да, това е една от един от сувенирите, които получихме от Франция. Монета, която не е действаща монета. Продължавам с този сувенир, който е изработен от нашите приятели от Франция. И е изработен с много интересни като дървен, не знам, нещо от дърво. Те бяха казали всъщност какво едно, забравих, традиционни изработки. И на гърба на този сувенир се намира тази марка. Сега решиха да правят съседите ремонта, в която снимам. Не знам дали го чувате, но определено ме дразни. И отзад, както казах, е тази марка на Мариана, която е символ на... Да, интересно е, че носи моето име и съм горда. Много съм горда. Тя е символ на Френската република. И този ключодържател също е много, много интересен и много красив. И да, това е за Франция и за града Ош. И последният сувенир, който ще ви покажа, е от полуостровът Халкидики. Ето. Това е този магнит, който сестра ми донесе, когато беше там. И е много красив. Магнитът е много красив. И това е полуостров, който се намира, който е гръцки полуостров. В една от пещерите има находки, които документират живота на острова още от преди 700 000 години, което е невероятно. Една много интересна дестинация на този полуостров е Агиос Мамас. Това всъщност е могила, която е построена по време на Желязната епоха. И там всяка година се организира парад, всъщност не точно парад, ами панаир, на който се продават различни керамики, не мога да казвам какво съм с този апарат в устата, керамики и различни съдове, традиционни храни, също така и ръчно изработени медни съдове и най-различни символи, традиционни съдове и разни там предмети, които се продават на панаира. И той продължава дълго време и можеш да се запознаеш с традициите на полуострова и на Гърция. И е доста интересно според мен, доста интересна дестинация. И последната дестинация, всъщност втората и последна дестинация, която аз намерих за Халкидики, е градчето Калитея. Гледам, защото името не мога така и не мога да го запомня. Не е толкова сложно, не мога да го запомня. Което всъщност е културно градче, в което се намира храмът на Зевс и също така светилището на Диониси. Там има много запазени стенописи и различни... О, хора, съжалявам, не се мога да говоря просто. Не само в клипа и с приятелите си не мога да говоря и е просто много странен ден. Така, останки и стенописи. Запазени останки и стенописи. Не разбирам какво ме е сложно до това. О, тотална излагация. И това всъщност беше видеото. Надявам се сувенирите, които съм показал, информацията, която съм се споделила с вас, да ви бъде полезна или поне интересна. И се надявам като цяло това видео да ви е харесало. Ако е така, дайте му палец нагоре. И задавайте по-долу въпроси и предизвикателства. Може скоро да направим с някоя приятелка или мога и сама, но ще намеря скоро да направя видеото, тъй като ще бъде по-интересно да сме двама човека. Но предлагайте по-долу предизвикателства и задавайте въпроси и ще се постарая да отговоря на всички от тях. И да, нека завърша това видео. И не забравяйте, че това да ми се заплаща, така че продължавайте да се трудите. До скоро! Look at this, Camila, it is so cute. Look at this, Camila, too, they're so cute. Aren't they so cute? Aren't they cute? Aren't they? This Camila, I love it. I wanna be a Camila.
one day. Do you want to be a Camilla one day? If you want to be a Camilla, give a thumbs up. Yeah, do it, do it.